Добър ден, скъпи гости! Добре дошли в професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров, или по-точно в нашия уютен и модерен STEM център на нашето училище, което вече над 100 години е ковачница на кадри за селското стопанство и българската икономика. От началото на своето създаване училището ни заема важно място в обучението на младото поколение. Голяма част от седмокласниците в края на учебната година се изправят срещу неизменния въпрос къде искам да продължа да уча и с какво искам да се занимавам. Ние предоставяме възможност на всеки да избере най-подходящата за него специалност, да изпита удоволствието да получи знания, с които ще успее да се реализира в живота си на възрастен. Училището ни успява да се впише в съвременната образователна среда, която изисква въвеждане на все повече и по-модерни методи на обучение. Сградата за теоретично обучение разполага високотехнологичен STEM център с компютърни кабинети и лаборатории. Всяка учебна стая е оборудвана с интерактивен дисплей, което допринася за качествено обучение по всички предмети от общообразователната и професионалната подготовка. За новата учебна година предстои разширение на STEM центъра и още 3 кабинета, с които ще се повиши интереса на учениците към науката, технологиите. След 5 години и успешно положени държавни зрелостни изпити, учениците, завършващи професионална агротехническа гимназия, получават диплома за средно образование и свидетелство за трета степен на професионална квалификация. Нашето училище обучава ученици по специалностите: механизация на селското стопанство, компютърна техника и технологии, икономическа информатика, спедиция, транспортна и складова логистика, експлоатация на автомобилния транспорт. Но стига сме говорили за училище, защото така може да ни иде целият ден. От миналата година работим по проект "Обичам моето училище" с помощта на Light Source Charity. Проектът "Обичам моето училище" е свързан с изработването на интересен интериорен дизайн за училищата. Красивите изображения, фототапети ще ни вдъхновят да търсим нови знания и да вярваме в мечтите си. Стаите, коридорите и фоаетата са естетично украсени и в тях витае красива атмосфера. Организирани бяха доброволчески групи от ученици и учители, които да помагат за реализирането на проекта. Всяка стая има индивидуален фототапет, който ще отговаря на изучавания предмет. За допълнение, кабинетите са оборудвани със специално брандирани чинове с името на училището. Чрез различните изображения на фототапетите ще пътуваме в света на историята, географията, литературата, биологията, химията, английски и математика. Смяната на визуалната среда всеки учебен час ще прави денят на учениците по-лек и разнообразен в училище. Ще бъдат създадени кътове, които ще пречистват въздуха в класната стая и коридорите на гимназията. Ползи от проекта. Обликът на гимназията ни ще се промени след като започне работа по проекта "Обичам моето училище". Създава се отговорност на учениците за опазване на училищната среда. Дава се шанс на децата да се изразят. Създава се екипност, обучение в грижа за цветята. Децата се въодушевяват и подтикват към креативност. Различното в нашето училище е, че имаме специални предмети и учебни кабинети за тях. В нашето училище се усети промяна. Дейностите по проекта ще продължат постепенно и тази година, като малко по малко всички заедно ще сглобим парченцата на новата ни визия. Тогава ще можем съвсем скоро да кажем "Обичам моето училище", защото в голямото му тяло сме вдъхнали по-малко от себе си. Както споменах преди малко, променената визия на нашето училище стана възможна с помощта на Light Source Charity с проекта "Обичам моето училище" и екип от учители от професионална агротехническа гимназия Никола Вапцаров, но няма как да не се спомене и екипът от училището, без който няма как да се получи промяната. Той беше начело с нашия бивш директор госпожа Лиляна Бенинска. В екипа по проекта се включиха менеджер на целия проект господин Петко Петков, фотограф Христо Христов,
декоратор Паулина Цветкова, пиар Мирена Петрова, алитератор е Моника Пева и ученици. А от тази година към екипа се присъединиха и новопостъпилия директор на професионална агротехническа гимназия Никола Вапцаров, госпожа Десислава Василева. И нейната дясна ръка, но и нашата, господин Стефан Фенерски. С отворени обятия ги приветствахме в екипа на училището и им пожелаваме много успехи. Специални благодарности за помощта на Красимир, Радослав, Теодор Тошев, Владимир, Крум и Иляна. Благодарим ви! А сега нека поразпитаме някои от учениците в училището какво мислят те за новата ни визия. Ще започнем с нашите най-нови ученици, а именно нашите осмокласници. При мен ще поканя Диана Ценкова, Валерия Десиславова и Ива Петкова от 8-я клас. Какво означава за вас да учите в обновено училище като нашето? След ремонта по проекта "Обичам моето училище", училището място, което ни вдъхновява и зарежда с енергия. Професионалната гимназия е пример за това как промяната може да вдъхновява. Благодарение на ремонта по "Обичам моето училище", нашите успехи се повишават всеки ден. Гордея се, че от тази година уча в професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров, обновено по проекта "Обичам моето училище". След ремонта всичко е по-удобно, красиво и мотивиращо. Благодаря ви, момичета! Професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров ни кара да се гордеем с нашето училище. Проектът "Обичам моето училище" наистина ни вдъхновява. Благодарим на проекта "Обичам моето училище" за прекрасните условия. Това бяха нашите най-малки ученици. А сега каня Антония Руменова и Мирела Кирилова от 9-ти Б клас. Как проектът "Обичам моето училище" допринесе за подобряване на учебния процес? Проектът "Обичам моето училище" превърна професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров в истинско място за вдъхновение. Благодарение на обновлението, успехът ни расте. С гордост можем да кажем, че нашето училище е сред най-добрите училища в областта. Обновено, удобно и мотивиращо. Благодаря и на вас за искреността. Сега ще поканя и хората, които видяха училището ни по онзи начин, по който го знаят повечето от гражданите на град Бяла Слатина за последно. Това са нашите деветокласници, а именно Валерия Иванова и Николет Николова от 9-я клас. Какви са основните предимства на обновената учебна база за вашето ежедневие? Професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров не е просто училище. Това е нашият втори дом. След ремонтът по "Обичам моето училище" успяваме да се концентрираме повече и да разберем повече неща. Училището ни вече е символ на модерност и любов. Горди сме, че сме част от този успех, възможен благодарение на "Обичам моето училище". Благодаря ви! Радвам се, че ви харесва в нашето училище. Професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров е нашата гордост. След обновлението всичко е по-добро, а нашият успех го доказва. А сега каня и учениците от 10-ти В клас, а именно Горан Горанов и Таня Петрова. Как се чувствате, когато влизате в модерните класни стаи на професионална агротехническа гимназия Вапцаров след ремонта? С новата учебна база в професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров сме още по-мотивирани. Проектът "Обичам моето училище" промени всичко към по-добро. Горди сме, че сме ученици в това училище. С помощта на проекта "Обичам моето училище", нашето училище стана още по-добро. Много се радвам за вас. Това бяха нашите десетокласници. Нека преминем един клас нагоре, а именно 11-ти клас. При мен каня Радослав Стоянов и Бранислава Емилова от 11-ти Б клас. Какво ви вдъхновява най-много в новата визия на училището? Всяка сутрин с удоволствие влизаме в обновената професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров.
Проектът Обичам моето училище направи учебния процес истинско удоволствие. След ремонта по проект Обичам моето училище, нашите класни стаи са по-красиви, а учебната среда е на ново ниво. Страхотно! Благодаря ви! А ето, че почти приключихме. Колко бързо мина времето. От 8 стигнахме до 12 клас. При мен каня Мартин Хлебарски, Александра Даскалова от 12 А клас, Сандра Кищенлиева и Милена Мануилова от 12 Б клас. Защо според вас е важно училището да бъде уютно и модерно, както нашето? Новата визия на професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров е доказателство, че когато обичаш училището си, всичко става по-добро. Благодарим на проекта Обичам моето училище. Обичаме нашето училище и сме горди, че учим в него. След ремонта училището придоби съвсем различен вид и стана по-приятно и по-уютно. Професионална агротехническа гимназия вече е по-обновено и по-прекрасно място, с което се гордеем. Благодарим на проекта Обичам моето училище, че превърна професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров в място, което се гордеем да наричаме, че е нашето училище. Нека сега отстъпим сцената на нашите бъдещи IT специалисти, а именно учениците от 11 А клас. При мен е Красимир Найденов. Какво най-много ти харесва в обновеното училище? Обновената професионална гимназия Никола Йонков Вапцаров ни показа, че промяната е възможна. Успехът ни рязко се покачи благодарение на новата визия. Нашето училище е символ на вдъхновение и успех. Много се радвам, че на всички ни харесва и че успехите ни стават все повече и повече, откакто тече проект Обичам моето училище. Благодаря ви за вниманието, до нови срещи!